От раждането до сега, ако смяташ, че Бог винаги те е защитавал, моля, потвърдете с амин. Следващите Божии думи могат да ти помогнат да разбереш Божията любов и защита към нас. Бог казва, през продължителния си живот почти всеки човек се е сблъсквал с множество опасности и е бил изложен на множество изкушения. Това се дължи на факта, че Сатана стои до теб и очите му са постоянно втренчени в теб. Когато те стигне нещастие, Сатана ликува, когато те сполетят бедствия, когато целият ти живот се обърка, когато се оплетеш в мрежите му, той изпитва несдържана радост. А какво прави Бог? Той непрестанно те закриля, направлява те, за да избегнеш сполитащите те една след друга беди и нещастия. Затова казвам, че всичко, с което човек разполага, спокойствие и радост, благослови и лична безопасност, всъщност е под властта на Бог. Той насочва и решава съдбата на всеки отделен човек.